Красимире, колко е, братле? Идем си обратно Диора. Диор са върши. Свърши ми стария с Диамбор. Я пръса се тук всяко е Диор. Еликсирче това мора. Парфум. Ма саван ще е друго. Добре, а? At the store, choke on the smoke. They tell me to quit, don't listen what I'm told. They help me forget that this world is so cold. I don't even know what I'm chasing no more. Tell me what I want, just keep searching on. It's never enough, cup after cup, blunt after blunt. I wouldn't get one if I could find a far. In the car, and I put it on my mama. And my bitch called, talking about something. Аре, краси, ставай. Еми, нашите са в стаята. Аре, ставай. Фащаме ли се на бас? Не се фащаме на бас. От тук една дължина правиш, после излизаш и отиваш горе на парзалката. Аре. Не бе, ще намука на душата. Ако дем издой с мен обаче. И двамата, аре. Аре. Аре, момчета. Аре, Деми! Абе, топа, бе, аре, давайте, бе. Давай, краси. Изчакайте малко, е. Давайте! Давай, стой. Здравствуйте! Вече му става много. Връщат се. Не може, няма да стане. Взимам тук как се фърна. Не. Не може тук. Няма може да се раздераш. Няма. Той иначе работи до 5 часа това само. Коя? Това бас почва до 5 часа работи май. Това? Кое това? В смисъл, аквапарк колеса, бе. Колко аквапарк може да паркуваме? Ми така пише. Снимаш? Давай. Скучи много. Трябва, брат. По гъс, давай. Аре, краси, давай. По гъс, бе, давай. Ей, му там, бе, Дени. Краси, какво става? Гледаме матч. Дома си има много германци. Гледаме
Германия, Дания ще смина финал. И тук е пълно с германци и не е страх да не стане бела. Следва продължение. I got trapped in your eyes the moment you looked at me. From across the room, those eyes kept following me. Something popped in my brain, no baby, only you I see. Feels like I'm going insane and only you can save me. Feels like I'm drowning in ocean's blue. Baby, come on, baby, baby, come on, let's go. I'm losing control over lights in the space. Keep jumping around, all I see is your face. Now you're moving closer, no time to escape. Your hand on my shoulder shoots me into space. And I can't deny how badly I need you now. I need you now. I need you now. По-силно лично е ти, човек. Средиземно море, бе! Средиземно море, бе. Бе, красиве. Айде, добре. Много риба, бе! Yeşil. Ne haber my friend? Basket. Dikkat. Aufpassen. Alle auf. Nereden diyorsun Тотемката си върши. Онецът ми струва 18 големи зелени. Бензън струва 100 големи зелени. Вънко едно е моето име. Антепски фастък. Предпоследен ден, утре си тръгваме и не сме много доволни. Можеше да е по-добре, но вчера беше най-хубавия ден, ние ще го включим в влога. Ще видите как качихме от една лодка в морето, навътре много в морето. Може би беше дълбоко около 6-7 метра. Вчера беше най-хубаво. Иначе има много, тук има много руснаци в Алания. В другите градове има повече англичани и германци, ама тук има повече руснаци, така не кажа. Едно сме в Русия тук. Да, все носи в Русия. И хубаво е. Снимане.